Дай го перпер за това шишове. Нека го пред. Няма. Тук е всичко нормално, аз не виждам да се оправи. Пускам. Минавам всякъде. И тук надаваш. Окей. Ще наместим. Леко назад. Може. Назад. Значи кабината трябва само към мен. Диагонално кабината е здрав. Оп. Чакай. Оп, чакай. Ей, сега пускам. Женихме? Не. Мощна ли сте? Айде. Айде! Айде! Пускай. Айде, жени. Айде! Честито. Айде, секси стана. Секс е готов.